Но като цяло, днес отиваме на Конна езда и се надяваме да не ни върнат и да можем да яздим, защото ще пътуваме около 50 км до там. Така че стискайте палци да не ни върнат. Аз карам сега към Дъпа. И по-там, даже сега ще се включва локацията иначе. Да, искам да ми дадеш твой телефон да видя. Отиваме да яздиме коне. А вчера гледахме Кинг Артър на Гай Ричи. И там яздят много коне. Пристигнахме на локацията и преди малко видяхме двама на коне и така, не знам дали ще се видите тук на... Не, вече са се скрили. Там отидоха надолу, където всъщност и ние трябва да се спуснем. И така, още повече ни се възбуди любопитството какво ще бъде днес. Сега слагаме само по едно яке, защото тук е малко по-студено, отколкото по Въврат. Малко, не много малко. 2 градуса разлика. Повече се усеща даже. Не, добре, аз мисля. Ама добре де, не е лошо. И така и ще видим какво ще се случва тук насетне, пък ще снимаме всичко. И така. Той че дойдоха с една кола, сигурно долу са. Но не се знам дали ще ми са. Те днеска работите ще са на Тъгадък. То наистина ще са на Тъгадък. То наистина деца вика ще са на Тъгадък. Все пак ще дава, Чакам лицето ти, защото помня как гледаме и греме. Дай ми го пак, чакам ръцете ти да се завия с тях, защото е тъмно, не виждам, не. Дай ми ги пак, чакам духа ти, без него съм пътник. Празен без цел, не смея да стъпвам. Ти си ми пътя, струваш ми скъпо, но давам. Всичко друго е плява, сигурно лудостта, но няма как да те оставя. Вятъра заспива с мен, вятъра заспива. Ти научи ме истина да имам. Вятъра заспива с мен, вятъра заспива. В пълнота освободи ме. Тя пък ти е любимка. Добре. Така, сега ще си дадеш тук на рампичката. Значи, току-що приключихме. Няма ти като каза, чакай, аз вече снимах. Току-що приключихме с конната езда. И двамата сме много заредени, ентусиазирани. Не беше със сигурност това, което очаквахме и по-добре, защото ние не знаехме много какво да очакваме. Беше по-добре от това, което сме очаквали. И беше по-спокойно от това, което очаквах аз. Аз очаквах да ми е малко трудно и много притеснено, а всъщност като се качих и той даже като тръгна ми беше, като стои на място ми по-притеснено, отколкото като върви. Това е много странно. И самото усещане с животното, което не можеш да го изпиташ в нито една друга активност или спорт, защото тук вече имаш комуникация с живо същество, а не просто да управляваш машина.
или някакъв тип предмет, шейна, ски и така нататък. Съвсем различно е. Имаш една социална, една психологическа връзка, която трябва да установиш с тия животни. Те си имат помежду си връзки, точно така. И е много, много силно. Значи, забравяш за каквито и проблеми да имаш в ежедневието. Ти ги забравяш, защото си в съвсем друга вселена, в конската вселена. И на нас много ни хареса. Сега не сме гладни иначе. Ама аз поне не съм гладен. Не, аз толкова ме държи. Да, и мен толкова ме държи. Може да хапнем сега. Ще хапнем даже, хайде да не го мислим. То вече е 2:15. Ще хапнем и се прибираме на вкъщи. Последни думи. Да или не, конна езда? Аз не идвам да се уча. Вземем ли кончета? Взимаме кончета и идвам да се уча, да.